Кое е най-смешното съобщение, което си получавала в началото на връзка? То не беше баш началото на връзка, но като за начало на чат бях получила едно съобщение. Знаеш ли колко тежи полярната мечка? И аз трябваше да кажа не, съответно. И отговорът беше достатъчно, за да разтопи леда между нас. Или да разчупи леда между нас. А разчупи ли леда? Аз тогава си имах гадже. Изпращали са ви едно емоджи на куче и са ви казвали, нали, Рекси, ела тук да притесняй човека. Не е толкова кой знае какво, ама, нали. А притесни ли те това куче или не? Не е толкова кой ще му притесни това куче. То не беше точно началото на връзка, тя не започна, защото заради съобщението, защото аз изпратих едно доста дълго и обяснително съобщение, в което изразих своята абсолютна и пълна любов към своята половинка, която още не знаеше, че ми е половинка и вследствие на романа, който изпратих, не знам дали, вероятно той не е бил прочетен, разбира се, мацката реши да ме гостне дефинитивно. Това беше резултат. Добре, само да питам, вие от колко време се познавахте? Един ден. Добре, какво те подкани? Моля да кажи. Истинската любов, естествено. Добре, това е било любов от пръв поглед. Не. В смисъл, това са някакви просто влюбени такива изпърдяни там някакви емоции и чувства. Много ти благодаря. Надявам се другия път, като пратиш такова съобщение, да не завърши с гост. Аз се надявам да не изпращам такова съобщение повече. Заповядай весни празници от нас. Много е сладко, жестоко е.